Да. Отново за вашия трен тим в Хасково, това практика прилича повече на феодално владение. А в ГЕРБ неглижирате въпроса. Колко роднини има в община Хасково, знаете ли? Колко? Ми кажете ми. Вие ми кажете, защото... Вие ми кажете, за да мога да ви отговоря. Имам един роднина, плюс още двама, на които съм кум. От 247 души, които работят в община Хасково. Имам една първа братовчетка и двама човека, на които съм кум. Други въпроси? Редно ли е фирма на общински съветник от ГЕРБ в Хасково, който по случайност е мъж на ваша братовчетка, да изпълнява поръчки за саниране? Първо, фирмата не е негова, както уточнихме, а е на един червен полковник, който е близък с другата част няма на залата. Няма ли със собственост този човек? Тази? Има миноритарен дял, но мажоритарната собственост е на друг. И знаете ли колко има от тези всичките поръчки, които ги има в община Хасково? От 72 сключени договора, тази въпросната фирма, която има косвено миноритарно участие, има два. От 72, два. На каква стоеност? Не знам каква е стоеността, не съм се интересувал. Според мен не е толкова важно, защото има тръжни процедури. Те се пускат най-ниска цена в момента. За 11 блока има 120 оферти, подадени в Хасково. За 11 блока има 120 оферти. Кажете ми друга община, в която за 11 лота, за 11 блока има 120 оферти. Според разследване на Бивола, вие същото имало фирма с този червен полковник? С нито един от споменатите нямам съдружие. С нито един. Интересно е, че едната замкметица Милена Трендафила нито ми е съученичка, нито сме имали съдружие, каквото и да било. Нито с Евгени Консулов, на който съм кум, имаме съдружие. С нито един от споменатите съм нямал съдружие. Само че вие не проверявате фактите, вие четете една... Четете една картинка, на която са нарисувани хора, които по някакъв начин се опитват да се свържат с мен. И започвате ми задавате въпроси. Аз не се срамувам от тия хора. Напротив, гордея се. Благодарение на тях в последните две години, благодарение на екипа на общината, на заместник кметовете, в последните две години общината има инвестиции за 140 милиона. А с този величко минах, имали ли сте фирма? Нямал съм никога фирма. Никога съм нямал фирма с величко минах. Никога. Добре, какво става сега в община Хасково? За санирането ли се карат, за пари ли? Защо се стигна до този скандал? Защо Беливанов вече не ви харесва? Обяснихме защо. Защото Беливанов не взема сам решението. Беливанов е на луксозна екскурзия с бизнесмен, който бизнесмен има повече договори, отколкото тези два, за които вие ме питате. Иван Стаматов. Три дни го повтарям. Няма ли да този, който е бил народен представител, те са публични, публикувани са в сайта на общината. Ма има регистър. Влезте в сайта на община Хасково и от регистъра вземете всички фирми, които са печелили. И ровете сами, за да видите с кой са свързани. Проверете типа на процедурите. Казвам ви, от най-ниска цена са процедурите. За 11 лота, блокове, които ще се санират от тук нататък, има подадени 120 оферти. Хасково е рекордьор по ниска цена на квадратен метър за санирането. Само че... Извинявайте. Да. Очаквате ли да се разгори по този начин скандала и подозирате ли атака срещу себе си различно от тази на БСП, която беше персонализирана, така да се каже? Вижте, те БСП мен ме атакуват не от вчера и днес, а непрекъснато съм им така тема. Явно не съм им удобен въобще, но аз не съжалявам, че сме си снели доверието от Беливанов, което предизвика тази вълна от инсценирани скандали. Ако се върнем една седмица назад, пак ще направим същото, защото това е принципна позиция. Ние се разграничаваме от него, защото искаме да бъдем честни с избирателите. Какво е комуникация с тези инсценирани скандали? Инсценирани са скандалите, не видяхте ли? Вижте, тези хора... Спрямо вас, например. Тези хора са от две години в община Хасково. От две години. И пак ви казвам, една първа братовчетка и двама човека, на които аз съм кум. Това е. От 247 човека в общината, трима души. Вижте, аз ви казвам какви са ми връзките. С един от хората, с Русица Гаргова, тя ми е първа братовчетка. Имам роднинска връзка. С двама от тях, кой твърди, че нямаме нищо общо? На двама от тях съм кум. Разбирате ли? Това се приключват роднинските ми връзки с община Хасково. Какъв беше въпрос, че го забравих?
Очаквате ли тази... Атака срещу вас, каква е целта? Конкретно спрямо вас? Ми, вижте, не знам каква е целта, обаче тези хора са от две години екипа на Беливанов. От две години. В понеделник се подадоха оставките. Защо скандала стана след като си подадоха оставките, а не преди една година, преди година и половина? Еми, защото явно се е чакал удобен момент, за да бъде направена тая политическа атака. И тъй като след подаването на оставката от страна замкметовете, това е последният момент, в който може да бъдем атакувани по тая линия, то се направи. А вярна ли е теорията, че всъщност тази вълна от оставките Беливанов подаде оставка доброволна форма на натиск организирана? Не, вижте, това си е негова работа. Просто тези хора не могат да работят повече в общината. Тези хора са подложени на тормоз от повече от една година. И наистина ви казвам, тормоз колкото и да не ви се вярва. Ма какъв тормоз? Какво Нека те да ви разкажат, но това са способните хора, благодарение на които в последните две години в общината се случиха толкова много неща. Те си подаваха оставки, аз не мога да ги спра. Оттеглихме си доверието от кмета Добри Беливанов, дали той ще подаде оставка или не, негова работа, както разбрахте. Аз го номинирах, за което съжалявам. А защо не го призвавате? Както разбрахте, днес не се е явил на работа. В сряда е подал едно уведомление до председател на Общинския съвет, което е подписано с печат. Като е в чужбина, е подписал заявление с печат, който явно стои в чекмежето някъде за администрацията. Секретарката му е сложила печата под едно уведомление и го е внесла при председател на Общински съвет. При това действие възникват още повече въпроси. Как може подписа на кмета да стои някъде в общината и докато той е в чужбина, се подпечатват документи от негово име и да се подписват? Това ли е единственият документ, който е подписан с този печат? Или има и други документи? Разбирате ли? Той излиза, че в общината... Не знам отговора на тези въпроси. Вижте, аз сега разбрах, че има подпис печат. Че има на печат подпис на кмета. И не знам на колко документи е слаган. Това ми звучи като безстопанственост. Негова работа е дали ще подаде оставка или няма да подаде оставка. Аз съжалявам за това, че съм го номинирал и за това, че направихме всичко възможно той да стане кмет на Хасково. Екипа, с който той работи, благодарение на този екип в Хасково, има повече инвестиции, отколкото последните 20 години. Само за последните 2 години има повече инвестиции и това го вижда всички граждани на град Хасково. Ако се върнем 2 години назад, същите заместник кметове ще предложи, въпреки скандалите, които се вихрят в момента, защото те са инсценирани скандали. И пак ви казвам, ако не бяха тези хора заместник кметове, нямаше да ги има тези инвестиции в Хаско. Те самите хориха по блоковете от врата на врата, заедно с общинските съветници, за да убедят хората да се включат в програмата за санирането, например. Щом са подложени на тормоз от една година, защо не разрешихте този проблем по-рано? Как да го разрешим този проблем? Имахте ли оплаквания? Има прак на търпимост. Когато този прак на търпимост се достигне, хората напускат. Ето затова напуснаха те понеделник. И след като напуснаха, излезе, че са ми роднини, шуро, баджанащина в общината и така нататък. Пак ви казвам, една първа братовчетка имам и двама човека, на които съм кум, единия от които е заместник кмет. Вие ли ги препоръчахте за назначаване? Разбира се, заместник кметовете съм ги препоръчал аз. И пак ви казвам, същите хора ще препоръчам, ако се върнем 2 години назад. Защото в крайна сметка ГЕРБ е спечелил изборите и ГЕРБ носи политическата отговорност. Тези двама човека са най-подходящите за постовете. Още когато ги препоръчах, знаех, че един ден може да стигнем до днешната ситуация, да ме питате, ами вие сте му кум. Ами кум съм му наистина, обаче това е най-подготвеният човек в Хасковска област. Най-подготвеният човек в Хасковска област в сферата на европейските фондове. Той работи 20 години това. Той консултира, има договори с министерствата и ги е консултирал по сложни казуси, свързани с европейските фондове. Благодарение на него, общината е на първо място в България по усвояване на средства по региони.